В днешното видео ще разгледаме най-смешните пътни знаци в света. Но преди да започнем, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате за канала Скамбанка. А сега приятно гледане. И така започваме с първият неуспешен знак. Така, тук пише: не се катерете и играйте върху и около тази тръба. Добре, явно тази тръба много не работи, тъй като тук има страшно много деца, които се играят върху нея. Добре, аз по-безмислен знак не съм виждал през живота си, наистина. Ти нямаш значение. Предай се. What? Окей, този знак е доста така респектиращ, така да го кажем. Но предполагам, че по-скоро трябва да пише: ти имаш значение, не се предавай. Да, човека, който е правил знака, може би е трябвало малко да помисли как да сложи думите. Реално го прочетох грешно, защото ги чета на един ред думите, както трябва да се четат, а не защото нали, са далече една от друга, нали, да трябва първо да прочетат тия двете и после тия двете. Това със сигурност е лош дизайн на този знак. Моля, не изпразвайте кучето си тук. Моля? Какво трябва да означава това? Смисъл, не знаех, че когато на кучето му се ходи до туалетна, означава, че го изпразваме. Това е много интересен знак, който със сигурност не трябва да съществува. Траш работници само. Братле, това се разбира толкова грешно. Реално имат предвид само работниците, които изхвърлят боклука. Но на този знак, буквално може да си помислиш, че тебе те наричат траш. Нали, ако си част от работниците, ти си траш работника, братле. Често казано, нямам по-добра идея как да го направят този знак, така че оставаме го така. Така, тук имаме WTF. Worship Teaching Friends. Да, сигурно не е това, което си помислихте, окей? Това наистина си е така малко, нали, сещате се. Не сте нацелили съкращението много добре. Какъв е този пътен възел тук, бе? Какво става тук, бе, брат? Значи тук имаме просто път направо. Мога, нали, тук да завия наляво, но мога и също така да направя така, да мина отдолу. Какво се случва тук? Ало? Ето това ми е по-интересно. Какво по дяволите това кръстовище, човек? Защо в това кръстовище се сливат 5 пътя в него? А пък ето тук си нямам на представа какво се случва. Наистина, какви са тия пътища тук? Това за обратен завой ли са? Нямам си на най-малка идея, но това е най-странният пътен възел, който съм виждал. Така, Макдоналдс, опитайте нашите нови глупости. Така да го кажем. Добре, не знам кой е правил този знак, но Макдоналдс така няма да привлечете нови клиенти, окей? Така само ще ги накарате да си тръгнат. Тук трябва ето така да пише F-U-O-O-D. Food. Изгубено куче. Не лай твърде много. Добре възпитано и обича металика. Окей, първо на първо, това не е куче. Защо сте сложили патица на табелата изгубено куче, бе, брат? Не знам какво им става на тия хора. Наистина нямам никаква идея какво им става на тия хора. Drive-thru аптека. Така, това по принцип на български, ако го преведем точно, означава шофиране през аптека. И някой буквално се е забил в аптеката. Окей. Може би трябва да смените името на аптеката ви. Със сигурност не трябва да се казва Drive-thru. Така, майс. За $1. Окей. Макдоналдс, надявам се, че не продавате майс, защото това преведено на български означава мишки. Така че се надявам да нямате скрити мишки някъде в кухнята. И също така, дори да има, защо ги продавате за $1? Нали, не знам кой е правил този знак, но ето тези трябва да са малко по-отделени. Опитали се да кажат сладолет, нали, obviously. Но са решили просто да набутат логото на Макдоналдс и се получило мишки. Нелегално паркирали коли ще бъдат... Добре, смисъл... Какво? Тук липсва ето така едно Д. Че ще бъдат глобени. Will be fined. А не will be fined. Смисъл, не е окей да паркирате нелегално. Катаджиите като видят този знак, човек. Какво става тук? Така, нямам никаква идея тук защо имаме обърнат знак с човек и защо в буквалния смисъл имаме обърнат човек. Смисъл, дори не знам как е застанал в тази позиция, честно. Буквално пича си е застанал на главата, бе, брат. Пич, аз ако го направя това, направо ще ми се щупи врата, сигурно. Нямам никаква идея. Но да, този знак тук трябва да бъде обърнат веднага. За да отворите вратата, моля натиснете зеления бутон. Така, това е бежев бутон. Това по-скоро ми изглежда на червен бутон с малко сиво. Това предполагам, че е сиво. И даже имаме още една червена табела, на която пише отваряне на врата. Пич, тук няма зелено копче. Къде видяхте зелено копче тук? Може би има съвсем малко тъмно зелено. Ето тук върху знака, но копчето не е зелено със сигурност. Спри!
Продължавай да се движиш. Спри! Продължавай да се движиш. Последно да спра или да продължавам да се движа. Кое от двете? Тези табели толкова много си противоречат. Между другото, наскоро имаше подобен случай в София, където има противоречиви знаци. Имаше стрелка, която показва задължително направо и след това ви показва, че не може да влезете в пътя, който е след знака за направо. Така, първо имаме човек, който прави някакви неща на обществено място. Второ, имаме камера. И трето, имаме го в YouTube заснет. Не мисля, че това е съвсем легално да го правите. Не мисля, че това изобщо е легално да го правите. Как въобще има такъв знак? Обаче ще си признава, беше смешно. Така, тук по принцип пише We don't care, stop. Но, ако го четете по цвят, ще изпише We care, don't stop. Някои хора могат малко грешно да го прочитат поради лошия дизайн просто. Така, сядане с приоритет, така, възрастни хора имаме тук. Имаме, предполагам, хора с увреждания, хора с дете и хора, които имат Wi-Fi в корема си. Добре, окей. Не, това са бременни хора, но защо сте сложили Wi-Fi иконката над корема на майката? В смисъл, това е малко странно. Тази зона е с 23 часово видео и аудио наблюдение. Аха, значи 23 часово видео и аудио наблюдение. Това означава ли, че буквално има 1 час в деня, който аз мога така да се промуша и да не ме снимате и първо така да си открадна нещо. Нали? И предполагам, че никой няма да ме хване. Така че да, ако видите такава табела с 23 часово наблюдение, значи има 1 час, в който камерата не работи явно. Така, тук имаме стоп. Не можеш да завиеш наляво, не можеш да завиеш надясно, не можеш да даваш назад и не можеш да продължаваш напред. Добре, какво мога да направя е въпросът тук. Смисъл, буквално просто стоп и замръзвам. Това е смисъл, играем на замръзванка явно. Аз не знам, напишете вие долу в коментарите какво бихте направили, ако видите този знак. Зави наляво и имаме стрелка за надясно. Окей, добре. Make sense. Смисъл, абсолютно make sense, брато. Завийте наляво, братле, ама стрелката сочи надясно. Така, стоп. Без спиране. Отново имаме някакъв противоречив знак тук, но не знам, тук имаме някакви стрелки. Предполагам, че това става въпрос за напречния път, но ако сте малко по-невнимателни, ще се зачудите доста. В смисъл, реално мен би ме бъгнало, ако видя нещо такова. Реално първото нещо, което ще видя е стоп и без спиране, смисъл. Просто ще се бъгна много. Дарете, за да помогнете краят на децата. Моля, смисъл, за каква донейтваме тук? Дарете, за да помогнете краят на тормозът в Флорида на децата. Брат, това тук е с толкова ситни букви написано. В смисъл, едва го забелязах направо. Буквално първоначално си помислих, дарете, за да помогнете края на децата. Мисля, че с този знак никой няма да ви донейтне, пичове. Така че променете го веднага. Това е бензиностанция Shell, обаче съто просто го няма така. Смисъл, буквално е изгоряло и има само Hell. Да знаете, че влизате в ада, като влизате точно в тази бензиностанция. Внимание! Тази стена е направена от тухли. Ударянето на стената ще ви навреди сериозно на ръката. No shit, сериозно ли? Смисъл? Не, аз изобщо не виждам, че тук има тухли. Не знаех, нали? Благодаря, че ми казахте да не удрям стената. Защото точно това си помислих. Сега нещо се бях ядосал и че си помислих така да изпръскам една тухли на стената. Така просто да си знае. Тротуарът свършва. Верно ли, братле? Смисъл, мерси, че ми каза. Аз въобще не виждам, че тук отдолу има край на тротуара и нататък просто има трева. Зато буквално няма по какво да ходя. Защо изобщо го има този знак? Значи, ако някога се почувствате безполезни, помнете си за ето този знак. Писал, не, братле, изобщо не виждам, че не мога да продължа. Пипането на жици предизвиква незабавна смърт. $200 глоба. Моля, добре, как ще го убиш човек, който е мъртъв? What? Окей, смисъл, предполагам, че явно ще му вземат парите от джоба, докато е на земята. Смисъл, нямам никаква идея. Добре, какво казах за миналия знак? Ето това по-скоро е най-безмисленият знак. Не дишайте под водата. Верно ли, братле? Мерси, че ми каза. Ако не беше този знак, просто не знам какво щях да правя наистина. Сам мислех да отида на море. Така да вляза под водата и просто да... Нали, просто с всичка сила да вдишам докато съм под водата. Внимание!
Домати! Какъв по дяволите е този знак? Защо има внимание за домати? Даже има и стрелка, в смисъл пише къде са. Окей, поне знака е червен, между другото. Поне знака е червен, в смисъл в тоне. Значи, какво да внимаваме за доматите, какво някой да не ги прегази ли? Не мога просто, смисъл, тия хора са скандални с тия знаци. Лимони, перфектни за сок от портокал. Какво? Как така лимоните са перфектни за сок от портокал? Окей, явно някой пич бил много пиян, докато е писал този текст. Защото даже отгоре си пише лимони. Смисъл, аз си мислех, че просто са фотошопнали лимоните на грешното място. Пст, хей, дете! Искаш ли да спреш? Аха, ето го тук нашият знак стоп. Тотално visible, всеки може да го види, братле. Смисъл, не. Въобще не се крие тук зад храста. Няма такова нещо. Смисъл, въобще нямаше да си продължа без изобщо да спирам и да се оглеждам. Не. Смисъл, изобщо нямаше да катастрофирам някъде отпред. Така, този знак е доста интересен. Вижте сега. Тук пише, ако видите някой, който се отдавя, нали, и това по принцип трябва да е човече, което се дави. Нали, смисъл, ето тук това трябва да са му ръцете. И, нали, това трябва да е човече. Обаче, ако махнем нарисуваното, нали, по-скоро прилича на, ако виждате някой да се дави, уоу. Буквално, все едно пише уоу. Поне пише да се обадим на 911. Но първо трябва да кажете лоу и тогава се обаждате на 911. Шефът ми каза да сменя знака, така че го направих. Приятел, не мисля, че шефът ти ще е много доволен, ако види този знак. Доста съм сигурен в това, че шефът ти все още не го е видял това и все още не те е уволнил. Така, тук вместо Starbucks Coffee пише Sucks Coffee. Да, демек, че кафето им съква. Или че просто е гадно. Да, не знам, мисля, че е по-гадно точно ето тези букви от табелата ти да изгорят. Мисля, че това е по-гадно. В смисъл, не знам какъв е шансът да се случи точно по този начин. Правилно трябва да си мега unlucky. Използвани крави се продават. Използвани крави се продават. Добре, това какво трябва да означава? Демек, че вече няма мляко в тях. Демек, че сте ги издоили. Какво трябва да означава използвани крави, братле? Кой би продавал използвани крави? Защото тя реално не е ли всяка крава използвана? Мисля, че тук имаме излишен контекст. Поради някаква причина. Моля, опитайте се да ходите без да ходите. Смисъл, как така да ходя без да ходя? Нямам никаква идея как трябва да се случи, но добре, смисъл. Окей, просто ще се съгласа с този знак и ще продължавам да ходя без да ходя. Дясната лента трябва надясно наляво. Какво? Дясната лента трябва right left. Окей. Нямам никаква идея какво означава тази табела. Човек, бъгнах се. Наистина бъгнах се. Напишете ми долу в коментарите какво означава тази табела. Но ако и вие не знаете, пръснете лайк бутона и се абонирайте за канала. Така, тук имаме вместо Fast and Easy, имаме Fat and Easy. Отново, точната буква е изгоряла, братле. Смисъл. Така че очевидно, ако не искате да надебелявате, не ходете в този ресторант. Тъй като ще надебелеете лесно. Така, тук вместо Drive-thru пише Die-thru. Отново, точно тези букви, които е трябвало да изгорят, някак си се изгоряли. В смисъл, умри прес. Явно. Често казано, ако видя този знак, малко бих се оплашил. Няма да ви лъжа, малко бих се оплашил. Просто защото какъв е шансът да видите точно такъв знак някъде на улицата? Без престъпления между 8 сутринта и 6 вечерта. Значи в останалото време може да има престъпление. В смисъл, не е проблем. Но само между 8 и 6 да няма престъпление, нали? В смисъл, останалото време правете каквото си искате. Тук разграбвайте, превишавайте скоростта, паркирайте. Тук виждам и знак за забранено паркиране. Каквото искате правите, само да не е между 8 и 6. Така, тук имаме знак с Годзила и отдолу има преминаваща Годзила. Окей, къде по дяволите има такъв знак? Как така преминаваща Годзила? Годзилите не съществуват. Или явно според някои хора съществуват, нямам никаква идея. Това ще приключим видеото, напишете долу в коментарите според вас кой знак беше най-скандален. Не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате за канала с камбанка. А сега гледайте някой от тези две видеото тук. Ще ви очаквам там.